Oh my God, it's so beautiful тук на този pool. Come on, kids, let's go. Oh my God, it's so hot. Georgie, come on, отиди да вземеш на the teacher такова a bottle of water и soak, juice, yes. Apple juice. Thank you very much. Oh my God, it's so beautiful. Hey, Anastasia, ще паднеш in the pool и после мен ще те вкарат in the prison, okay? No pool. Не можеш да swim. Stay тук with me, okay? Hello, Mrs. Nikolaeva. Oh, Georgie. Where is the apple juice? Sorry, no apple juice. juice. No. I told you I cannot drink orange juice. No, I am allergic from orange juice. Не мога да пия такива неща. Go, връщай го, return. Ами ако няма apple juice? Ако няма apple juice, вземи ми, де да знам, tomato juice. Де да знам, вземи ми нещо, ма да не е оранге. Анастейжа, казах ти ще паднеш in the pool, не мога да суими аз. Какво ще те правя? О, леле, Анастейжа! Ей, значи ще те укил. Ей, Георги, стига си бягал в този коридор, бе. Ей, момченце, не ма карай тук хората да ми слушат как се разправям с тебе в болницата, бе. Ей, неразбрана момченце, ще се попотиш и ще се разболееш още повече. Ей, не стига, че ти казах, не дей да пиеш студена вода от хладилника, не дей, ще се разболееш и после ще влезеш в болницата. Ага, ама не ме слушаш. И оная сега докторка като каже 50 лева за лекарства и направо не знам. Че си губи па и времето, днеска трябваше да ходя на кафе с Леля и ти Снеже, аз по болниците ще вися. Здравейте. Вие от кога чакате? От преди малко. От преди малко. Ние са записан час. Как така? Да, с записан час сме. Георги, бе не ме карай да викам, бе, момченце. Май хич не си болен, аха? Кой знае какви класна тестове, местове имате в училище и се правиш ти? Айде бе, къде е път тая лекарка, бе, нали записан час имаме в 8:00, къде е? Айде следващия да влиза. Здравейте, доктор Георгиева, ние сме с записан час. Ма чакайте, ние сме с записан час. Не, ние сме с записан час, 8:00 записах час. Ама как така? Да, вие сте от 9 най-вероятно. Георги, айде бе, че нашия ред дойде. Ами болничък, да, да го вкараме в болницата направо. Аз имам ли конфитюр за тези палчи? Аз нямам конфитюр за тези палачинки, бе. Георги! Мамо, кажи! Георги, айде да вървиш до магазина да купиш един буркан конфитюр. Играй на компютъра сега, не мога! Айде, палачинките са по-важни от твоя компютър. Значи. Кажи! Георги, айде бързи върви до магазина да купиш един буркан конфитюр. Стига де! Да, за палачинките, че няма никакъв. За един буркан конфитюр! Един буркан конфитюр ти казах. Добре, отивам. Мамо, ето ти конфитюр. Айде бе, Георги, от кога те чакам? Какво е тъй, бе? Ма нали каза, че искаш конфитюр? Ти не каза колко голям буркан. Какво е това пискилче маничкото, бе? Ама ти не каза колко голям буркан. Какво е това, бе? Аз ти казах да вземеш един голям буркан конфитюр. Той не ми стига за един зъб. Ма какъв си ти, бе, същият като баща си човек, не може да те накара нещо. Значи, ще отида сама да си го купя този конфитюр. То се е видяло. Какво да го правя той? Какво? Изчезва ми от главата. Леле, човек не може да ги прати до магазина, бе. Не може? Най-накрая да изпим на ракия и да малко да погледаме мача. Ало! Стоянче, здрасти, ма как си? Да, мамиличка, как си, ма, ко правиш? Ама, Ваня, не виждаш ли, че мача съм пуснал да гледам? Кого си, ма? Ваньо, Вика, чува, ма, я го пазила, че значи. тук съм пуснала да такова, ма да чистя. Ваня, пази се да гледам мача! Какво искаш, бе, Иване? Не виждаш ли, че говоря по телефона? Няма да ме прекъсваш такъв. Да, мамиличка, ма Иван тук ми се разкрещял нещо. Гледа мач бил.
Ей, почнеш и така, направо не знам къде ми бъркаш. Да си вари остаята да си гледа колкото ти иска. Ей, значи, такива са мъжете, такива са мъжете. Какво ти говоря, Да, едни и същи. Ваня, ма! Какво ма гледаш, бе? Ей, значи, като пули пред майка си ма гледаш. Ако не е ваша, е Георги, ако не е Георги, ще е Когато имах Ивана. време, трябва да се разведа. Да не са ти от къщата, миличка, да не са ти от къщата. То ми се очетя всичко. Да, ще дойде Ще варя да пия клиши и тя. Георги, хайде стига се влачи като народна песен. Хайде, Георги, влизай! Добър ден, добър ден. Добър ден. Чакай, че забравих за какво дойдох. Да. Дай на тарелка кебабчета, един буркан лютеница и кори за баница. Че тук в Англия тяхната храна нещо не ми понася, пък нашата си е наша, нали знаеш? Цял ден обикалям да търся български магазин и добре, че беше голямата табела отвънка. Мамо, може ли вафла? Георги, нали се разбрахме нещо? Извинявай. Ало, Снеже, кажи! Къде си, Беванче? Никаква те няма. В Англия съм, Снеже, на екскурзия. Тък му намерих един български магазин тук в Манчестър. Как се казваше магазина, бе, Георги? В новия български магазин, бе, мамо. Мини маркет България. Чули го? Снеже, айди после ще ти се обадя, че ще плащам, бе. Айди ще ти купя един магнит, ей. Приятелка. Георги, айди да тръгваме, че имам да готвя. Айди. Айди, лека вечер. Чао. Айде, тръгвай. Леле, Георги, забравих ми чантата с покупки ти, бе. Айди, връщай се да я вземаш. Good morning, колеги. Тази пак ли почна с английски? Тук само на български се говори. How are you, Петрова? Николаева, защо говориш пак на английски? Нали ти казахме да не го правиш? What's the problem, че говори на English? Аз така харесвам да говоря. Ами не всички знаят английски. Ами, мен какво ме интересува, че не знаят English? Това не е мой проблем. Hi, Караманова, how are you? Тая пари тя брала ягоди в Англия и вече голямата англичанка. Леле, Боже, много е angry. Не напразно учениците не я харесват. Окей, Караманова. Вау, монстър. Вау, Петрова, аз бях на холидей. Беше amazing. Аз ще взема да тръгвам, че имам час. Petrova, where are you going? Petrova? Oh my god, everyone тук е много angry. Hello, Mrs. Yurdinova! Това е българско училище, не английска гимназия. Oh my god, защо всички са angry teachers? Добро утро, ученици! Надявам се да сте си починали тая лятна ваканция, защото днеска започвам да изпитвам. Така. Господине, ме боли крака. Какво? Боли та крака? Че мен какво ме интересува, че та боли крака? Айди 50 метра! Днеска ще изпитвам 50 метра, 200 метра. Започваме да загряваме. Хайде всички! 300 метра, 600 метра. Скок от място. Ти без екип ли си, бе? И без маратонки. За какво си ми тука, бе? Ти си ми дошъл на гости ли, а? Айде да обиколиш цялото училище по 3 пъти. Скок височина, скок дължина. Това за всички се отнася. Искам в моите часове всички да сте с екип. Народна топка. Приготвени и готови за спорт. Ръченица. Хоро! Започваме. 3, 4, 5. Георги, напусни ми часа, щом ще ми се лигавиш. Аз не съм ти госпожата по музика, разбрали? Какво ти има, бе, Анастасия? Ай, теб те боли крака. Че и мен много неща ма болят, ама съм тука, нали? Айде да обиколиш цялото училище 20 пъти. Така. Нямам екип. Его още един. Без обувки, без облекло ми дошъл на гости. Няма как да се разберем. По дънки ни може да се бяга в физическо възпитание и спорт. В никакъв случай. Това не ви е изобразително изкуство. Започвам да изпитвам скок от място. Показвам. Само един път. Ох, сецнах са. Георги, вари да извикаш лекарката, че нещо му заболя кръста. Айди 600 метра всички.